Здравейте отново на борда на Халонг. В момента сме малко рибари. Извършваме подстригване на драконите. Лов, риболов и фризура. Значи имаме си страшен рибар с нас. Още с първото хвърляне извади 2 дракона. 3 минути по-късно извади още 2. В момента ги подстригва. Маха така отровните шипове. Да не стане някоя инфекция, нали. Взема да изскочи и да го настъпи някой или па да го фане с ръка. Значи оказа се, че има и отстрани шипове тази гад. Да, на хрилните капачи ще има. Така... Че гадно плати. Документирам те. Как се оплакваш от клатенето? Значи, щом го хванеш, моментално стига шиповете. Веднага. Само как го пипнеш, си готов. Пусти отрова. Да. И какво каза? Че отровата на дракона е по-силна от тази на пеперянката. Това е една отровната риба въобще в Европа. Общо за европейските морета мога да видите кои това. Интересен факт, който много хора не го знаят, със сигурност. Обаче пък е вкусна. Да, не казваш, че е с качествата на пастерута, не казваш. Не. Сафрида. Последния шип му го отрязахме на градината. Има 4 да си правят компания. Да. Един мога да нарежем това, да тестваме ядопоп. Ядопоп дали го има или го няма. По-добре да даде малко саламче. Малко саламче. Това попа кълве на всички. На всичко кълве. Стоп! Имаме дъвка, една дъвка ако кълве. Не, на дъвка. Спря ли го? Благодаря. Още ми трябва.